можеш да ме видиш, дишам пропан ботан, когато извадя двата ножа. Викай ми сам до кран, казвам ти две думи и си ходиш пак насрам. И колкото и да говорим, пак си сам. От сега нататък наричаме лирически кан, защото отвътре съм от злато изкован. Изгубени хора бродят из различни измерения, други лежат в затвора без основателни обвинения. България за жалост е пълно с кретения. Всеки ден виждам копия на Андрея и Анелия. Дебеля се подиграва на слабия, защото не яде. Замислете се, що сега сме на това дереже. Колко години наред криза си ни ебе и няма скоро да се оправим. Положението е зле, даже киселото ни мляко вече е пълно с бокуци. Политиците са атлети, обществото група куци. Наредили се един до друг курви и педали. За стотинки на 60 годишни ще правят кавали. Надеждата, че скоро ще се оправим, вече умряли. Горили пламъка още в душите ни едва ли. Свикнахме вече с факта, че няма управия. Всеки гледа харабия, от чак да бие чекия. На улицата гния поредната умряла мастия. За истинските рапъри хората питат кои са тия. Децата не учат, към успеха няма интерес. Ще споделя един разговор, на който попаднах днес. За кого се разправя в урока, брат, идея си нямам. За кого оставам? Брат, аз ще избягам, мияре, идвам с тебе. Ще метнем нещо класната, да е за класа мислите, ама и се има за опасната. Смешни гамени с фексове изкривени, с фондите ни правят промени, с зъби като мантинели. Мислят, че са снежно бели, ама са пикняно жълти. Може да не изглежда така, ма аз не съм зъл тип. Просто реалист, не се правя на непокист. Може да съм вреден точно като детски глист. Хайде пробвай се да поемеш то лирически фист. Посягаш и ти да удариш, guess what you miss. Интригите от живота са неотлъчен елемент. Ако искаш това приеми като неизлъчен сегмент. От наявката дългия, за всичко по-малко. Не се сравнявам с него, що ще изглежда твърде жалко. Не се опитвам да копирам, просто давам мнение. И нека тая песен бъде мое истинско отражение. Забраниха пушенето и оставиха гей парада. А заради кое от двете питам, България пропада. Цял тон грешни решения, том с неизказани мнения. Често съм ставал свидетел на некоректни отношения. Дразна се когато някой се изкаже неподготвен, когато в мен до автобуса застане някой дебил потен. Фаска ефем по цял ден въпроси, целящи драма. Замисли се, Фейсбук сигурно има и твоята мама. Не съм длъжен на никого да давам обяснения. 54 реда, никакви извинения.